Принцесо, закуската беше невероятна! Радвам се, че ви е харесала. Хайде, време за работа! Хайде на работа! Принцесо, моля те, обещай ми, че няма да пускаш никой у дома. Всичко ще бъде наред. Обещавам. До довечера, принцесо! Довиждане! Довиждане! Какво още ни изготвиш за вечеря? Изненада. Ах, обичам изненади. Хай! Пай! Обичаме пай! Дезерти! Смалини! Хубава работа! Довиждане! Пай. Обичал пай. А да работиш не обичаш ли? Чухте. Какво толкова? Казва каквото мисли. Само така си мърмо. Снежанка решила да почисти къщичката и да сготви вкусна вечеря за джуджетата, когато се приберат.